Започна с дъжд, продължи с шкембе чорба на границата и завърши с плоча на търкан и аромат на търско кафе. Това не беше просто разход като Одрин, това беше балканска одисея с неочакван край. Здравейте, аз съм Мартина Маринова. Днеска се намираме в Одрин или за по-кратко Едирне. 26 май. Събудихме се преди изгрев. Тъмно е, 5:30, навън рами. Но душата е будна. Чака я Одрин. Потегляме в 6:30 от Бургас. Вятър, дъжд, един чай в термоса, който вече не е топъл, но пази аромата на надежда. Пейзажите около нас се разливат. Караме през зелената стара мъглива странча. Дъждът почуква по стъклата като срамежлив пътешественик. Пътят през Средец и Елхово е криволичещ и уютен. Тихи села, мокри покриви, овце под навеси, на границата при Лесово още вали, но за щастие почти няма опашка. Там ни посрещна не охрана, а едно философско куче. Гледаш го и разбираш. Виждало е повече от метничар. Седи си на бордюра и само с поглед казва: пътят ви е чист, карайте. Малко документи, бегал поглед от граничаря и свободни сме. Добре дошли в Турция. След няколко километра край пътно заведение. Спряхме. Паркингът кален, въздухът свеж. Класика. Шкембе, пиле, лимонче и люта чушка. Точно каквото ти трябва преди шопинг с пълна газ. Пилешка супичка. Кефрета? Да сега ще ти кажа. И шкембе. Изядохме супите, сменихме мокрите якита с усмивки и отново на път. Как беше пилешката Пилешката супа? Беше хубава, много хубава. Следващия път пак ще дойдем тук, защото беше вкусно. Ами, ай, чао! Ай, чао! Към Одрин пътят става все по-сух, небето посветлява. В 11 часа вече сме там. Малко трафик, много ремонтирани улици и да си признаем известно лутане в търсене на паркинг. Но съдбата ни отведе право към величието на Селимие джамията. В момента сме пред джамията, може да я видите. Голяма е, слаба дума. Построена е от Великия Синан през 16 век, перлата на османската архитектура. Куполът ти се извисява като хълм от камък и молитва. Вътре простори и светлина, които те кара да замълчиш. А наоколо българи. Навсякъде. Сякаш цял автобус от Ямбол е дошъл да види какво е вдигнал Синан. При джамията тишина, величие и гълъби. Много гълъби. И изведнъж една леля с усет на пазарна акула ни подмами. Дай няколко лева и ще ги нахраниш. Ще стане хубав кадър. Български пари. Стана и кадър, и шоу. А гълъбите, те бяха най-доволни. После пазарът. Улици с чар, сергии, баклави, ядки, хавли, обувки и сред всичкото това едно малко магазинче с грамофони. Какво намираме? Плоча на търкан. Истинска, леко надраскана, но със сърце. Купихме я без да мигнем, но това не е покупка, това е спомен с саундтрак. Какво си купи, бе? Плоча. Какво? На търкан. Ама няма дудо. Плоча на търкан? Да. Колко струва? Ще видиш. 1250 лири. Я покажи. Добре, го. Търкан ни напомни, че 90-те никога не си тръгват истински. Само сменят грамофона и винаги намират начин да се завъртят пак, под иглата в сърцето. А това е онзи момент, в който не си сигурен какво точно гледаш.
Поет, философ, градски дух, но знаеш едно, стои със стойка, все едно току-що е казал нещо гениално и после си е поръчал айрян. Кефеше са? Много. На кое? Снимаш? Тя е моя репортер. Днеска Оператор. ко водещ? Да. Аз само помагам. Ти само минаваш тук. На разходка. Ай, чао. Какви са ти впечатленията? Впечатленията ли? Ами много сладко има. Да. Само това ли? И много гълъби. Не пропуснахме и турското кафе в просторното кафене с гледка към минувачите. Каймакът лепне по чашата, ароматът по душата. И как е? Добре. Как да е? Поръча си капучино. Нещо да кажете? Турско кафе. Двойно турско кафе. Само това ли? Това споръча. Хубаво. На здраве. Мерси. Одрин ни обгърна с вкусове, цени и онази стара източна топлина. Навръщане по-тихо, но по-пълно. Имаше умора, но и радост. Одрин ни остави следа не само в камерите, а в сърцето. И както винаги казвам, пътуването е като добра супа. Колкото по-дълъг пътят, толкова по-вкусно става в края. Разходихме се в Одрин, пихме кафе. Хубава беше разходката. Сега е време да си ходим. Ако ви е харесало, абонирайте се за канала, цъкнете камбанката и до нови срещи. Чао! На връщане минахме през Лозенград, за дюнера, разбира се. Последен вкусен акцент след Одринската одисея. През Малко Търново обратно към Бургас, с пълен стомах, торби и спомени. Един ден, цял свят. До скоро!